Здравейте, мили хора! Аз съм Ники, а това е втория епизод на War Thunder. Предния епизод включихме това самолетче, което всъщност е I-16 Type 5. Нека да го пробваме. Отново иска да сваля някакви работи. Няма да сваля нищо. Искам просто да продължа. Така. Отново добре познатото чакане. Този епизод го записвам непосредствено след първия, защото играта ми е много интересна, но както добре знаете, опитвам се епизодите да бъдат максимум половин час, за да не се чака много, когато ги качвам в YouTube. Много се разсейвам тук с разни неща. Добре. Добре. Когато има и страшни неща. Ами започваме до батъл. Аз не видях какво трябва да направя. Но най-вероятно то ще изпише. О, вече ми е новия самолет. А, модел с занишени текстури. Е хубаво да е. Юху! Унищожаваме отново наземни единици, атакуващи. А там има нещо, което да унищожим всички самолети. Добре. Газ към наземните единици тогава. Яко. Няма да се занимаваме с никакви самолети. Само наземни цели. Продължаваме яко. Ще ви виждам. Трябва да се стигне малко нагоре, защото така. О, не! Изчезвам. Не. О, много вражески. Много бързо, но така става, когато предприемаме такива драстични нападения. Все пак. Явно трябва да се пазим повече. Добре, този път няма да. Да унищожим летището на. Не, добре. На врага. А как да стане това нещо? Я се дигна нагоре. Колко високо мога да летя? Много ми харесва, когато прави такива лупингчета и завъртъки. Има някакъв капацитет на височина. О, съм много нависоко. А какво става ако... Обикновено... Я да гляме толкова. Много на високо е елитно. Трябва да го видим. Ще си направим една правила битка. Само аз и ти. Може ли вече да получа кръгче? Хурикан. Аре бе, хурикан. Това беше едно на едно директен сблъсък. Казаха ни играта. Сега явно ще падаме по-дълго от обикновено. 3, 2, 1. Добре. Още е, че не останах самолетчета. Което означава, че... Колко имаме? Двечки. Или едно. Май сега наред бялото. Или... Не. Отново сме с това зеленкото. Ами добре. Ми да се съсредоточим тогава към наземните единици. Там още къде са? Е, там има една. Проблема е, че когато нападаме наземни единици, ставаме доста уязвими за... Понеже не обръщаме внимание какво се случва покрай нас. И ставаме доста уязвими.
ли вече да умреш. Не. Побушваш. Някой ни гони много зловещо. Къде си? Не се скрие такова фейтел. Не. Не си познал. И сега добре. Пускаме се надолу и веднага обръщаме посоката. И няма отърване от тяло на хален човек. Проблема ми се, че самоличето ни е много бавно. И ако не преследва някой... Добре, аз не виждам изобщо кой е той, който ни стреля. Откъде? Откъде си, бе? Не! Имаме проблем в едно крилата. Добре, аз само да табарна. Къде си? Долу май машини. Няма измъкване, драги за три. Няма измъкване. Просто ще ти пусна. Поехме. Моля просто да стрелям към някой, защото аз по нищо не направих. Направих някаква много странна маневра. Хо-хо! Здравей, миличък! Добре! Кой от всичките? Кой от всичките, защото те са много? Да засилиме малко скоростта. Добре. Е, това е нашия човек. Той гори и мисля да го свалим. Хайде! Давай! Камикацата ли има? Някой камикаца ли беше то? А бори ли се това, че сме го свалили? Защото аз мисля, че го взривихме преди да са блъсни в нас. Добре, отново с бялата чайка. И силите са доста изравнени. Така като гледам, няма никой близко до нас. Така че... Ето, тук ще е... най-близка мисля. Но те са двама. Кой кого гони? На кого да помогна? Ето, от къща от се бърх, където не му е работата. Побравиш, бе?
Върнам ли малко тази скорост? Хо-хо! Хо-хо! Трябва да ти ставам все по-добре. Оу! Ти ли си? Тук двама гонят един наш. Оу, а някой гони наш. Добре. Оу, откъде? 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 Ето го. Охо! Само че мисля, че ще се блъскаме, но не. Оу, още един. Не. Как така станах толкова много изведнъж? Не. Добре. Убиха ни пилота. Някакъв пауър камикадзе. Аз ви казах, че има камикадзе. Тук ви е... О, какъв е това? Каталина. Добре, вижте колко е малко... Ето тук синото и червеното. Значи нещата са много наравни. И кой ще победи? Next. Мога да избера? Ето този. Това не е много интересен. Той май ще се разбива. А, ето още е наш. Ерен сега. Аре бе, много наравно тази битка. Ето... Сега в момента кой когото убие. Паднахме. Ооо, добре. Тоест, не е много добре, но... И такъв живота. Понякога го губиш, понякога побеждаваш. Я да ми какво сме направили. Три самолета сме унищожили, две земни единици, една асистенция. О, това какво е? Награда 100 орела. Добре. Така, какво друго може да... Ресърч, финиш. Добре, обаче, пак има ресърч. Ама добре, защо ви ресърчвам всичките тези работи? Финиш казах. Тук... Modifications. Значи вижте, ние от 9 цъкнахме Fuselage Repair. И сега това тук се пълни. Добре. Ами... Да търсим следващата битка. Така и така сме влезнали за да играем. А пък те апгрейдите ще се стават. Лека по лека. Все пак, колкото повече се играе, толкова повече... Apple Gardens. Ябълкови градини. Какво трябва да направим? Да, всичката тази земя е заседена с ябълкови градини, но и войната е дошла тук. Във въздуха се усеща аромат на сладки ябълки. А сега се усеща аромат на пушек и сажди. To battle. Интересно е, че не знам какво трябва да правим. Казахме, че ще играем. А, какво се случва? Какво трябва да направим? О, някакви бомби. Мусички. Добре. Някакви наземни единици за унищожаване и някакви други неща. О, но разбира се, има и самолети. Има си хас. Въпросът е, какво си избираме да правим. Тук има един самолет, който се продължава много бързо. Мисля да намаля скоростта. Move, let's go!
Къде? Къде? О, не, изгубихме. Претоварване 7G. Какво е? Може ли ги оставим да се бият там? Аз мисля да забегна и да видя какво има тука. Това е нещо, което май не е ужас за моята уста. Защото както гледам, май нищо няма да направим с тея. Това тук си за яко бомбандирване. Да. Добре. Тогава удряме в тил. Удряме в тила. Така леко и спокойно. При нас няма никой. Избираме се една ето тази. Това беше близко. И това беше доста близко. Това е те, защо не умират? Явно самолетчето не е доста бавничко. Еми добре, тогава мятаме тея. Тея. Охо. Ха. Здравей, брат. Къде? Обаче някой ни е погнал много сериозно. Не! Не, защо? Защо убихте пилота? Най-важният човек. А тук може да си избирам... А, тубатъл. А, направо мога да си бира с кой да тръгна. Добре, още едно нещо, което научихме. Добре. А защо не червените не намаляват? Ние нали убихме там 3-4 неща? Да фащаме тогава самолетите. Явно няма голяма файда да... Хайде. Мина ли под нас? Ето го. Добре. Хайде. Не ми бягай. Добре. Само че имаш един тук, който ни преследваше. И аз го изгубих. Тук има друг. Но той е много далеч. Няма някой по-така. Макар че аз така, ако гледам на карта, няма. Тоест, ей, тук има един някъде. Какво ми пише, бе? Какво ми изписва някой червен надпис? Аз нямам време да ги погледна даже. Някакви... О, ето го е. Има някакви звуци, които от някъде идват. Ей,
Оу! Добре, ако се блъсна така, не умира ли? Смисъл, аз умирам, а той? Би трябва и двамата да умираме. Какъв смисъл тогава? Добре, аз повече няма да... вижте, тук сме 3 на 2. Добре. Какъв смисъл се блъска в мен? Не боли просто да избяга? Да избяга и... нашата база била унищожена. Това не е много добре. Къде е? Тук е яко го обстрелва това. И аз няма да му простя. А, те го свалих. Тук има още един. Газ. Газ. Тук има много, много самолети. Ха, това е нашия човек. Ето го. Оу, оу. Намаляме скоростта. Оу. Добре. Видяхте ли какво стана? Добре, нужно ли е наш самолет да се блъска в мен и всички да умират накрая? Защото аз мисля, че не е нужно. В смисъл, всички сме с една кауза, нали? А там горе какво има? Не, не ми харесва там какво има. Не ми харесва, но... Ще. Отиваме нататък. Макар че тук долу също има някакви работи. Какво друго има? Какво има нещо? Какво е това? Самолет. Добре. Хайде! Хе-хе! Спокойно, спокойно, не искам да тормозите екипажа. Още една база била унищожена. Добре, а нашите спътли какво правят? Аз тук изтрепвам всички камикацата. Ето още едно. Този е подстрел двама. А това като го стрелям, дали му правя нещо? Аз не съм победен. Но мисля, че пак ще загубим битката. Уоу, това беше много близо. Хайде, хайде, умри, умри, бе! Добре. Интересна стратегия. Доста интересна. Самоубийство в... Добре, ами продължавам. Продължаваме напред. Поне докато умрем. Макар че като гледам, ние много се пушим. Така да не чуем, сме почти мъртви. Само че тук има някакви, дето ме тормозят и аз ми се направя цел към тях. Защото тук те се гърмят много жестоко. Това е танк. Добре, защо тези танкове нищо не им правим? Втори опит с танковете. Оу, добре. Още един.
Вливаме се. Оп. Намарям скоростта. Това беше много близо. Отново. Още един път. Тя танкове. Ей! Шибнахме се много сериозно. Ами, драги зрители, мисля да се върна обратно в хангара и това да бъде всичко за този епизод. Това е всичко от мен. Ще ми следващия. Чао, чао!